Ивет Лалова, която с нощи отново зарадва всички българи, се прибра в България. Чаровната спринтьорка направи истински фурор на диамантната лига в Осло, като спечели първата българска победа в престижната верига с фантастичните 11 секунди и 1 стотна, но при попътен вятър малко над допустимите стойности, заради което този резултат няма да влезе в официалните регистри. Както известно, Ивет оглавява европейската ранглиста за годината с постижение 11 секунди 8 стотни. Както обикновено, най-бързата бяла жена бе посрещната от най-близките си хора и от голям брой журналисти. Ивет Лалова отговори с усмивка на всички въпроси и благодари на българите за подкрепата през годините. Тя не пропусна да каже добри думи за треньора си Константин Миланов, с когото работи в продължение на много години, както и за настоящия си наставник Роберто Бономи. Утре ще имате възможност да видите специалното интервю, което Ивет даде за Спортал ТВ. Пред нашата камера тя говори за живота си в Италия, за приятеля си Симоне Колио, за България и за близките си. Ще ви покажем и годежния пръстен на атлетката. Честно казано, много изморена, тъй като тръгнах през нощта. Пътувах цяла сутрин, но съм много щастлива и много доволна. Как го правиш това 11-0? Ами с труд. С много труд и много упоритост. Наистина 6 години чаках и работих за този резултат и съм много щастлива. Промени, нов треньор, нови успехи, на къде е още? Ами промените са необходими. Наистина с Коц Симеонов взехме това решение за моето добро, в името на моята кариера, и наистина виждате, че промените водят към хубави неща, тъй като аз съм от 17 годишна на пистата и в един момент е много тежко, когато загубиш мотивация, когато загубиш този огън в себе си и трябва да намираш някакви начини да го запариш отново. Ивет, отново си най-близо до най-добрите си резултати. Толкова много всички преживяхме тук с теб, твоите близки са тук. През толкова много неща мина. Как приемат хората в чужбина нещата, които правиш след такава тежка травма? С нощи, ако ви кажа, че давах около двучасово интервю за ИАФ, защото човека не можеше да опише всичките ми операции, перипетии, контузии. Да ви кажа честно, много се гордея с това, което Юсейн Болт направи с нощи. Той даде ми стисна ръка и каза: браво, ти направи нещо голямо. И аз се изненадах, че изобщо този човек ме е забелязал и че в цялата лудница, която около него, тъй като около него наистина е много голяма лудница, е обърнал внимание на моето бягане. Наистина, каквото и да си говорим, световният елит го нямаше там, но за мен беше една достатъчно голяма крачка да се докаже отново в Европа, така както беше пред няколко години. И от тук нататък следват Кармелита Джетър и Вероника Кембъл. Вероника, подобри едно твое постижение в Острава. Това бягане как ще го коментираш и следиш ли конкуренцията? Следя, разбира се, следя с огромен интерес и двете са в страхотна форма. Ще има голям сблъсък на световното. Аз нека да бъда на финала някъде сред тях, пък те да се бият отпред. На мен ми стига да бъда просто там. Какво промени новия наставник? Преживя много трудни периоди. Кое беше нещо, което най-много те крепеше и ти даваше увереност? Да ви кажа честно, обичта на хората, вашето внимание, това, че никой никога не ме обиди, не каза: ето Ивет повече никога няма да бяга. Някакси това, че никой около мен не загуби вяра, ми помогна и аз да продължа да се боря, тъй като наистина имаше много тежки моменти. Дълги години, когато не бягаш, когато зациклиш на едни много слаби резултати, ти минават всякакви неща през ума. Наистина много е важно да имаш подкрепата на всички около себе си. Какво ти даде Италия, Ивет, ако включим италианския наставник и Симоне Колио? Италия ми даде най-вече спокойствие. Италия ми даде едно спокойствие да приема живота си, че не всичко е на живот и смърт, че в крайна сметка спорта и атлетиката са забавление. Не са само бизнес, резултати или някаква мъка, каквото се получи за мен в един момент. Това ми даде Италия. Наистина, Италия ми даде любов и топлина, но в крайна сметка моята родина си е тук. И сега най-близо и ще бягаш ли на 200 метра? Честно да ви кажа, не знам. Записана съм за участие, със сигурност ще отида до Сливен, тъй като за мен е наистина огромно вълнение и ще бъде огромна радост да бъда дори само да се покажа на стадиона в Сливен. Обещала съм на президента Добри Крамарин да се появя на стадиона, наистина ще го направя. За бягането още не знам. Толкова съм изморена и толкова съм объркана в момента. Нека видим как се чувствам. Ако утре се събудим и се бяга, може пък да пусна едно 200 метра. А иначе ми предстои Купа Европа. Наистина там ще дам всичко от себе си. Ще бягам и 100, 200, и 4 по 100. Наистина това е много важно състезание, тъй като трябва да се закрепим в тази група и да драпаме към едно по-добро класиране. Ще се готова да бягаш под 11 секунди. Нещо, за което всички вече си мечтаем тук. Аз също си мечтая, чувствам се готова. Всичко останало е въпрос на време. Вчера не можах да стартирам добре. Наистина имаше много фактори, които ме разсейваха.
Това беше и първия ми старт с по-сериозни конкурентки, тъй като до сега в трите старта бягах общо взето сама. Отделно те бяха 60 метрови бегачки, го показаха до 60-я метър. Но наистина няма как тези неща да ме разсейват. Не бяха добри условията в Осло. Заваля дъжд точно в момента, в който застанахме. Празалящ се, не е много удобно, студено, но съм близо до 11 секунди и се надявам да имам възможност да го покажа. Но знаете ли, сега осъзнавам колко много са факторите, които са важни за представянето и за резултата на един атлет. Това са време, пътуване, състояние моментно, попътен вятър или насрещен, метеорологични условия, всичко. Важното е сме живи и здрави. Бе, този попътен вятър по-скоро ти попречи или ти помогне? Нека кажем, че ми е помогнал. Не се лакомя за голям резултат. Дори 11.08 в момента ми стига да имам така едно стабилно представяне. Това представяне вчера по-скоро беше така завръщане в големия спорт и отново заявка за добри класирания, за добри резултати. Наистина вчера срещнах с много хора, както вече казах, световния елит беше там, което беше много хубаво. Наистина аз имам нужда от тези неща и хората още си ме спомнят. Имаше реакция от рода, ти си още в атлетиката. Аз никога не съм представила да бъда, просто бях на различно място. Какво желание е заключено в катинарчето на вратата? Желанието в катинарчето е тази следващата година да бъдат най-силните в кариерата ми, наистина. Това е желанието. Следващата ти цел коя е? Следващата цел е, разбира се, основно тази година е световното първенство в Южна Корея. Надявам се да имам късмет там, да съм в топ формата си, както планирам. Най-вероятно ще бягам и на 100 и на 200 метра, тъй като тази година открих в себе си така един неподозиран потенциал да, и удоволствие как мога да се бяга 200 метра. И разбира се, олимпийските игри следващата година, тъй като виждаме последните години европейския спринт тръгна леко надолу. Наистина американците и ямайците направиха огромна разлика с нас. Смятам, че е време да наваксаме. Какво промени Бономи? Бономи не промени нищо толкова основно. В крайна сметка нито той измислил топлата вода, нито някой треньор измислил негова собствена система. Той просто допълни неща, които решихме, че могат да ми бъдат полезни, които могат да ми помогнат. И ето те веднага дадоха резултат. Наистина аз промених реално неща само от 2-3 месеца, които веднага се отразяват на моето състояние. С Коце Миланов чухте ли се? Разбира се, с Коцето поддържа много добри отношения и всичко окей, чуваме се постоянно. Винаги сме си приятели, аз никога няма да забравя този човек в какви неща е бил до мен, колко болници, колко операции и колко неща е изтърпял заедно с мен. Така че ние винаги оставаме приятели с него. Освен това, когато съм тук, аз тренирам при него, поддържаме постоянно връзка. Всичко е наред, няма място за никаква драма и за никакви такива неща наистина. Сватба влиза ли в скорошните промени, които смяташ да предприемеш? Нека да видим първо да минат световни олимпиади, ще дойде време и за сватба. Живи и здрави, да, на преден план сега е бягането, няма как. Сега след тази победа и този добър резултат, притесняваш ли се, че очакванията към теб от хората и от журналистите ще бъдат много по-големи? Разбира се, да ви кажа честно, и вчера след тази информация, че съм абсолютна фаворитка, аз наистина бях абсолютна фаворитка, клекнах с едно малко напрежение, защото знаех, че хората очакват аз да стана първа, аз също знаех, че ще стана първа, но все пак е друго. Когато си слаб резултат, отиваш, хвърляш се и казваш, няма как да стане по-зле, може само да бъде по-добре. Променят се очакванията. Наистина, сега ще има по-големи изисквания към мен, но аз смятам, че съм готова и смятам, че тепърво ще развивам форма. Все пак е началото на юни и сезонът е дълъг. Надявам се да има хубави неща. Снощи не направи добър старт, но с течение на спринта изпревари всички. Имаш ли време да мислиш докато тичаш и какво си казва още посредата на спринт, докато разбягваш? Да ви кажа честно, когато двете момичета, двете ми страни ми взеха старта, те наистина и двете всъщност медалистки на 60 метра от европейско първенство, когато ми взеха старта, за момент се почувствах пак като миналата година и си казах, о Боже, край, станах сигурно четвърта, пета, шеста, но в един момент, стигайки до средата на разстоянието, аз усетих своя потенциал и знаех, че там идва една много силна част за мен и наистина направих много хубава втора част, което ми подсказва, че ако сгубя своето бягане, което е съвсем нормално да има някакви притеснения в началото на сезона, все пак ето напрежение, дъжд, едно друго, много фактори. Смятам, че мога да дам много хубав резултат. И без
след финала с нощи сочеше така с пръст към камерата и сякаш предупреждаваше някого. Не, по-скоро беше. Казах ли ви, че ще се върна отново с такъв резултат. Изчезнал е ритуалът да си пипаш ушите преди старт. Имаше го ритуал, по-скоро не го показаха и това си помислих сега, ако стана първа, ще бъда отново с червени уши, пресичайки финалната линия, но винаги пазя този ритуал. Канил Уест прави, че диамантите са вечни. Осъзнаваше, че направи нещо историческо вчера. Наистина осъзнавам, пак казвам, че ги няма световните лидерки, но все пак, ако ги няма на световното първенство, ти ставаш световен шампион и никой не може да ти го отнеме това нещо. Много се радвам, много съм щастлива. Да ви кажа нещо много лично, това беше моя голяма мечта. Още от преди няколко години. Да спечеля тогавашната златна лига, тъй като все бях на косъм, все бях втора, все за малко бях трета. Това ми беше много голяма мечта и снощи изпълних тази своя мечта. Диамант в атлетиката в момента. Имаме и друг диамант, който също свети и блести много ярко. Важното е да има диаманти.